вечера горе у дома. Господ иде, скоро пак при нас, за да вземе своите чада горе у дома. Но кога ли ще дойде деня да си дас у дома, Исусе, ти подай ми ръка, аз да се спася. Но кога ли ще дойде деня да си дас у дома, Исусе, ти подай ми ръка, аз да се спася. Слава, алелуя, на нашия Отец, за любовта му тъй голяма към своите чада. Пейте слава, алелуя, на нашия Отец, за любовта му тъй голяма към своите чада. Но кога ли ще дойде деня да си дас у дома, Исусе, ти подай ми ръка, аз да се спася. Но кога ли ще дойде деня да си дас у дома, Исусе,